Мама, ръшевото беби бе, ораслито на мама, хубавото ми орасли. Мам, браво, мамо, не ме мамо капачката. Ще си бръкни в окото, махни ги те острите. Сложи пак капачка. Дай един молив. Ето поле. Да. Да. Ех, как го дърпа. Ще гледай какво остро. Така, кажете за нова телевизия. Какъв размер го показва на екрана този видеоклипа?